Решена. Пускай битката. Чакай, не, чай да те видя. Слагай първо. Не, така. Така. И атам. Бързо. Чакай, 3 минути трябва да минат и тогава. Пускай битката, бе, бързо, бе! Чакай, 3 минути трябва да минат. Чакай. Изпира битката! Защо? Чакай малко. Пускай! Хора, първият подарък по 3 газ. Така. Хора, газ да дойде спида. До спида играем, Какъв спид, бе? До спида играем! 3 минути играеш. Няма 3 минути, това са много. 3 минути. 3 минути играеш. Така се разбрахме от началото. Хора, първият подарък по 3.